10 метра от земята ще ти кажа да вдигни краката. Да. Да. Горе колкото можеш. Напред. Напред ли? Да. Много искам да се стегнат и да се пърпунем. Большое спасибо. Как си? Жестоко. Радвам се, че ти хареса, че ти ту. Меси. Пак ще дойш? О, да. Тук. Всичко ще записам.